хората. Не е въпросът да го вземат. Ще си го местят. Не. Те няма да го вземат. Няма да го вземат. Не дейте. Те ще се вземат на него. Това не виж как го реши. Те може и да са по-такива изобретателни, повярвай ми. Не, тези бяха също достатъчно изобретателни. Ти не повярвай. Предполагам, че са нищо раз. Това не е имало по-изобретателно. Ангелина сега обяви какво... Ангелина, кажи сега какво правим. Ние в момента посаждаме дръвче в памет на срещата. Браво. Проща на Христо. И в присъствие на най-ентусиазираните съученици. Да, ето ни, това са Методи Джонджуров, Елизабет Янкова по баща, извинете. Да, и така си остана. И така си остана с тире. Йордан Кидиков и Валентин Иванов. Сега да се обърна. И моя милост Александър И Парцов, Александър Панцов. който не е дошъл, само може да съжалява. Точно така, да. Разбира се. Пропуснал е това бе тук. Това е съсаждането на дръвчето в чест на срещата. Айде, само и на мене си. Йордан и Христо съсаждат дръвчето. Живот и здраве до година. Да, Пак ще дойдем и си го видиме. да го видиме Сигурно ще и е да го порадно. полееме. От време на време, който ще връща, може да идва тук да слага по малко вода. Да, го полива. Като съм тук, всеки път ще минавам да си го виждам. Това е предимство. Върви, като приятели Айде, да ви като върви по вода, като на вода. да. Живота ви така да... Това пише, че от нас. Да, супер. Ех, че хубаво. Едно хубаво отбече.